И здравейте, аз съм Али Тибджи, днес играем на крайница с Лори. Да, и здравейте от моя канал. Днес ще играем крайница. И цяло едно видео ми се прецака, защото баща ми извъна и му се показа номера. Да. Какво? What the heck? Ох, боже. Изплаши ли се? Не. Добре, айде. Добре. Аз съм се скрила. Да, ако не сте разбрали, ще играем крайница. И сега в момента търся Али. Търсиш ме. И аз сега само да гледам ти къде си. Така ти си в твоята къща. Можеш ли само да ми дадеш малка подсказка, къде се мириш? В смисъл... Не съм... Добре, ще дам малка подсказка, не съм в твоята къща. Окей. Добре, аз съм някъде, където няма теби, твоите. Ще проверя първо твоя кон. Чакай да створя зад мен. Здрасти! Така, не съм там също. Да, не си там. Чакай да видя при моя кон. Ама нали не си се скрила пак под моста? Не. При къщи. Използване къщи. Не си около моята къща, така? Не. Добре, значи си около твоята. Може да се каже. Да. Добре, хора, ще малко се приближи, ще го пусна пак. Приближих ли се? Беше. Бях. Беше. Тук някъде? Не. Някъде близо си. Тук. Ох, няма да влизам в тази пещера. Не, определено не съм там. Видяхте. Здрасти. Добре, а сега аз жумя. Аз жумя тук. Нали става? Да. Давай. 1, 2, да, ще гледам към честа. 1, 2, 3. Аз ще спра ръконди. Добре, тя е почти готова, хора. Почти готова. Готова съм. Добре. Нека да клекнем. Искаш ли жокер? Да. Не съм около твоята къща. Никъде около твоята къща. Значи някъде около твоята. Да, някъде. Ама чакай, ти си в къща или някъде навънка? Из природата. Да. В пещера ли си? Не казвам. Добре, следващия път аз ще скрия някъде в природата. Нали ще знаеш, че ако си се скрила някъде в пещера или в нещо друго, добре, да, смисъл ще те намеря се някога. На моята е много лесно. Аз горе съм много мълча. Аз чудо, що не мога да се кача. Много лесна.
Само трябва да претърся почти всички. Много надолу отиваш. Окей, пич. Аз сещам се къде съм. Аз съм при това, където падахме много пъти. Ето те. Беше лесно. Аз ти казах, чакай, искам да взема това. Не ми взимай това. Не, аз просто паднах по грешка. Тин. Айде, човек. Сега време и аз да се скрия. Ти брой тук. Къде? Тук. Да, е там. Чакай се това. Добре. И не гледай право надолу. Тук ли? Да. Чакай, ще го Колко добре? Или не, ще те изчакам да си Добре, готова. да. Не е Коледа. Добре, аз съм готова. Готова? Да, но не съм в пещера. Не си? Не съм. А около къщата ли си ми? Не. Може да се каже в радиус около двете къщи. Радиус. Някъде между двете и направо някакво такова. Не се знам. Но не съм в къщите. Не си в предишната си дупка. Каква дупка? Она под моста. Не. Проверих там. Ама близо до моста ли си някъде? Може да се каже. Може, не може. Чакай, да в моите конюшня. Не, аз не съм в къща или в нещо такова. Аз съм някъде в природата. Става ден, нощ. И сега го правя. Готово. Много трудно. Мисля, че много трудно ще ме намериш. Със сигурно ще ме намериш, обаче е трудно. Не нататък. Определено не нататък. Горе-долу, близо. Чакай, аз проверих ли? Близо си. Не, определено не съм там. Определено не съм там. Те не си тук. Къде тук? Не, отдалечаваш се. Вече не. И тогава да даже. Не се. Пита. Тук ли си? Просто търсиш. Аз питах те. Да не си тук? Да не си тук? Да не би да си тук? Тук ли си? Ехо. Питай ме после. Пещера ли си? Не. Близо ли съм? Не, отдалечава се. Добре, да обикалям се пещера. Близо? Стопа, чакай. Не си близо. Това ме стрес. Но съм ставно ли близо? Аз не те виждам къде си. Видяхте. Горе-долу. Разбери, аз съм сред природата. Топа една природа в Майнкрафт. Я да само видя къде си ти. Горе-долу си близо.
Ма не може да си смениш мястото, само казвам. Не. Видяхте. Здрасти, видя че е лесно? Добре, аз ще жумя едете тук в една дупка. И ще гледам към дърта. Окей, аз ти да се крия някъде. Добре, аз ще спра рекординга през това време. И здравейте. Аз забравих да пусна видеото. Трябва да видите сега. Така ти си сред природата. Ага. Близо ли са? Да. В пещера ли си? Не. Окей. В тази крава стрес. Слънцето залязва. Окей. Правя го. Мерси. Значи вика, че съм близо, а? Чакай. Не те виждам името. Само да пак на моето си. Да, близо си. О, давай бързо. Какво бързо? Намирай ме, вече са 15 минути при мене. Спри видеото. Иди и кажи чао на хората. Чао хора, в следващия епизод ще ме намери. 15 минути. Над 15 минути ли са? Не. 15 и 9 секунди. Добре, направо, ако искаш, ще го продължи. Започни веднага. Здрасти, Лори, аз те видях тук. И здравейте хора, Али ме намери точно на секундата, когато си пусках видеото. Да. Сега е мой ред. Добре. Да, отивай да броиш. Къде да броя? Тук, къде се беше скрил, гледай към водата. Ох, чакай, паднах. Готово. Гледаш към водата, така. Окей. Не знам, ще си пее така. Чувам те как такаваш. She's got it going. She's got it going. She's got it going. Oh, shit. Ето се. Добре, аз съм готова. Готова? Да, обаче ти си далеч от мен. Жокер. Жокер, не съм близо до къщите. Окей. И не съм в радиус около тях. Окей. Отдалечаваш се от мен? При конюшните ли си? Не. Ти не си в тази пещера? Не. Не съм в пещери. Значи е така насред природата. Да. Близо ли съм? Не знам, не виждам. Не, ти виждам, не им тага. Я ти да ти къде си? Не, въобще па не си близо, даже се отдалечи. Преди ти поне малко те виждах, не им тага. И хората, това ще бъде всичко с този епизод, веднага продължава.